Калоян Борисов ще ни помага в превода с Саша Илич. Първо поздравления за победата. Как гледате на този успех? Успех, който има цената, може би, на шампионска победа, защото беше много труден на визита? Или матч, който е спечелен, въпреки не чак толкова задоволителната, поне за феновата игра на ЦСКА? Разуме се сега. Първо, една изузетно тежка утъкмица и една много битна победа за ЦСКА. Първо, това беше един изключително тежък матч и една много важна победа за ЦСКА. Сигурно е да игра ни е била на ниво, онако какво очекуем. Със сигурност играта не беше на нивото, което очаквам. Али оно, що морам да кажем данас, морам да похвалим своя играча, ер са данас характером добили утъкмица. Но трябва да похваля своите играчи, защото днес печелиха матча с характер. И то е най-битният. Значи екипа и кад не игра добро, а характером сме добили утъкмица и то нам е най-важният за ове. И това е най-важното, когато отбора не играе добре, да успяваме да печелим мачовете с характер. Кое беше ключовото, за да достигнете до успеха, въпреки че имаше доста положения пред вашата врата? Па добро, у футбола е среща изузетен битен фактор. В футбола късмета е много важен фактор. Имали сме и данас, с обзиром да сме имали последните две недели 4 гостувања, свака утакмица на 3-4 дана. Последните две седмици имахме 4 гостувања и всеки матч през 3-4 дни. И екипа е изузетно умърна. И отбора е изключително изморен. И аз се сега едностано надам да ни е нещо страшно, ни са Туфекджичем, ни са Менокох. И се надявам, че няма нищо страшно нито с Туфекджич, нито с Менокох. Знаете ли какво е тяхното състояние преди да продължим около срещата? Али знаете какво си? Какво? Туфекджич и Менокох. Не знам. Сутра ще имат и снимања. Туфекджич има проблем с задним ложом. Не знам, утре ще правим снимки. Туфекджич има проблем с задното бедро. Менокох е в едном тренутку, вероятно, има потрес мозга. Менокох, вероятно, има сътресение на мозъка. Сутре ще снимите, па ще му видите шта и как. Утре ще направим снимки и ще видим какво и как ще бъде. Сам казахте, много натоварен беше периода за ЦСКА, обаче се намирате в поредица от 4 последователни спечелени гостувания. Това колко важно е за хода на цялата кампания за вашия тим? Много е тежко. Първенствено свака утъкмица на гостовичен терен е изузетно тежка. Всеки матч на чуж терен е изключително тежък. Ер домаќи екипи имаю велику помощ, публике играю много боље него на гостовичен терен. Защото домакините имат подкрепа от публиката, играят много по-добре от това, което играят като гости. Али остали са две утъкмици до края. Но имам още два матча до края на първенството. И околико хочемо да будемо конкурентни, морамо да се трудимо да победим и тези утъкмици. И ако искаме да бъдем конкурентни, трябва да се постараем да спечелим и тези два мача. А не ще бити ни мало лако. А изобщо няма да ни бъде лесно. Имате 5 точки аванс пред Лудогорец. Разградчани обаче имат 2 мача в запас, които трябва да изиграят. Може ли да кажем, че с подобни победи като днешната, ЦСКА заявява, че може да бъде реален претендент за титлата в България? Много е късно. Много е рано да се прича от тези ствари, а остало е пуно утъкмица до края. Много е рано да говорим за тези неща, има още много мачове до края. Нама за 5 дана имамо изъзетно тежко утъкмица против Локомотиве София. След 5 дни имаме много тежък мач срещу Локомотив София. Де сме изгубили 2 бода, у ствари 95-ти минус сме постигли погодък и зарадили тази еден бод. Където загубихме вече 2 точки и всъщност в 95-та минута спечелихме едната точка тогава. Така да морамо екипу да опоравимо, да видимо кој е здрав и да изаѓемо на најбољи могучи начин да пробамо да победим. Така че треба да восстановим отбора, да видим кој е здрав и да излезем по најдобрија начин за да спечелим и тоа. Тоа е оно што сада од томе размишлам, а овие ствари ма кои што си ме питу вези титуле, тоа е многу многу рано да се прича. Во момента мислим за тоа, тоа кое што ме попитахте за титулата, тоа е многу рано да говорим за него. Благодарам.